Здравейте! Това е разказ за сътворението на белоградчишките скали "Гласът на камъка". Повече от 2000 милиона години това е времето, което е било необходимо, за да се изправи тази каменна армия. Белоградчишките скали не са просто камъни. Те са летопис на Земята, написан с езика на вятъра и водата. Преди светът да добие днешния си облик, тук се е простирало плитко топло море. В продължение на епохи по неговото дъно се наслоявали милиарди частици пясък, чакъл и финни глини, премесени с богати железни окиси, които днес оцветяват тези скали с кърваво червена и охра. Под огромното налягане на водата и времето, тези родливи частици се свързали в мощен монолитен пласт, твърд конгломерат. Тогава той е лежал скрит спящ дълбоко в земните недра. Но Земята е жива. Преди милиони години мощни тектонски сили започнали да движат континентите. Това било време на велико нагъване и издигане. Подобно на гигантски гръбнак, целият скален пласт бил избутан нагоре. Скалата се надигнала към небето, като при този титаничен натиск се напукала и разцепила на хиляди места. Тогава на сцената е излязъл най-великият скулптор – времето. Веднъж изложени на въздух, напуканите скали станали мишена на милиони години ерозия. Дъждът и снегът проникнали във всяка пукнатина, разширявайки я, вятъря шлифовал повърхността, студът и жегата разкъсали връзките. Бавно, но безмилостно, по-малките частици на скалите били отнесени. Останало само най-устойчивото ядро – вертикалните разцепени колони от червен камък. Всеки камък е история, всяка пукнатина е свидетелство за борбата между твърдостта на материята и постоянството на природата. Днес те стоят като замръзнали великани, вечен паметник на милиони години геоложко съвършенство. Те са сърцето на северозападна България, шедьовър създаден не от човешка ръка, а от духът на земята. Благодаря ви, че гледахте това видео, натиснете лайк бутона и не пропускайте да се абонирате за канала, за да не пропуснете следващите ми видеа. До скоро!